професорки. Какво има, Муци? Професорки, нали сме сами? Имам план, но преди да го споделя с останалите, може ли да използвам твоите знания? Просто за миг да бъдеш мой изкуствен интелект. Нали знаеш, че това сега е много модерно? Пък и аз съм най-модерната сред вас. Муци, кажи. Както знаеш, аз съм много активна в социалните мрежи, направо съм си топ блогърка. Даже имам 1000 последователи. Представи си! Ох, пак се отплеснах. Но какво да направя? За мен ТикТок е всичко. Добре. Стига празни приказки. Кажи, с какво мога да ти помогна? Нали знаеш, че аз съм много модерна и... пак тази мода. Ами да, мода, защото тази година е модерно не дядо Коледа да дойде при нас, а ние да отидеме при него. За мен това е много важно, даже жизненно важно да се направя първа селфи с дядо Коледа. Само си представи колко лайкове ще има. Това с лайковете ми дойде в повече. Не знам дали ще мога да ти помогна, но знам, че в тази книга ще намериш всички отговори, свързани с дядо Коледа. Книга? Книга. Книгата е това, от което имаш най-много нужда, мила Муци. Сега, докато ти четеш, аз отивам на купон. Бай-бай! Ти отиваш на купон? Да, бе!